Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV от зал Владислав на комплекс Черно море в морската ни столица. Предстои второто полувреме на първия двубой от третия кръг на Националната лига по футзал между отборите на Черно море в черни панелки, бели гащета и черни чорапи и Варна Сити в бяло-синьо-бяло. След първите 20 минути 1-0 за Варна Сити с попадението на Василев в 9-та минута на двубоя. Аз съм Красимир Николов, а отново до мен е Симеон Христов. Традиционният въпрос не от най-шаблонните. Какво да очакваме от тази втора част? Ами айде да бъдем сериозни, както така и вашата телевизия го повелява. Ще очакваме, според мен ще очакваме изключително агресивна игра и от състава на Черно море в желанието си да стигне поне до изравняване. В футзала 20 минути чисто игрово време са прекалено много. Според мен ще видим повече голове от това, което видяхме през първата част. И също така ще очакваме отбора на Варна Сити да продължи да, така да, въпреки че не обичам такива шаблони, като дебне и чака своя шанс, да бъде по-внимателен и по-групиран защита и да прави организирани контратаки. Надявам се да наистина да видим повече попадения и по-атрактивни положения. За Черно море започват и сметка Джиев с номер 82. Братя Мареви с 19 номер Благовест Марев, 7 Бойчо Марев, капитана Димитър Цветанов с номер 11 и Димитър Петев с номер 6. Да съобща и останалите, които се появяват в игра. Треньорът Свилен Иванов им дава шанс на всички по-равно. Това са другия вратар. Николай Стоилов с номер 22, Алексей Степанов, 10, Даниел Димов, който явно е контузен, тъй като до момента все още не се е появявал на терена. 31, Владимир Магерски, 17, Кирил Наумов, 13, Николай Ненков с култовия прякор касата, 9, Никола Василев и 69, Павлин Кузов. За отборът на Варна Сити на вратата с номер 1, Илиян Илиев, пред него капитана 10, Десислав Димитров, 15 е Петър Петров, 16 е голмайстора Валентин Василев и с номер 5 Николай Иванов. Останалите с 9 Айдън Ариф, 2 Цветомир Димитров, 3 Пламен Василев и 12 Тодор Тодоров, наставник Димитър Кръстев. Надявам се да направи впечатление, че Варна Сити само с 3 резерви, така че доста трудно Димитър Кръстев ще може да варира със състава. Сега доста далечен шут на Боги Марев и поредното дълго подаване на Фред Кумбасилов. В сравнение с трима полеви играчи са само резервите на Варна Сити, в сравнение с 7-те, които са на пейката на Черно море, може да се каже в това отношение отбора на Черно море има значително предимство. Така, съм сигурен, че отборът на Черно море ще увеличи оборотите през това второ полувреме. Ето, видимо се вижда още и в началните минута и половина на срещата, че започват изключително агресивно с желание наистина да бързо да върнат този гол, с който изостават към момента. Те в интерес на истината и първият двобой, който спечелиха в Русе, на два пъти са изоставали, но в крайна сметка са стигнали до успеха. Последните секунди макар, но много пропуски, както и сега, както първото по време. Три пъти гридите спасиха от попадение в вратата на Варна Сити. Имаше късмет, разбира се, сега отново усилено да нацелта. Разконцентрираха се играчите на Варна Сити и допуснаха Димитър Цветанов да остане в стрелкова позиция, прекалено близо до вратата. За тяхно щастие отново ударът му ни попадна в рамката. Продължават с тези дълги. Такива са указанията. Боги Марев сега е на земята. Много бързо губят топката играчите на Варна Сити през тази втора част на двубоя. Не беше така точно в първата, като че ли се поумориха. Прекалено бързо приключват тяхните атаки, само с няколко подавания. От друга страна, риска, който предприема от състава на Черно море с това да владее топката много дълбоко в половината на Варна Сити, може
така да отвори възможност пред играчите в бяло да контратакуват успешно и да имат достатъчно пространство да го направят. Натиснаха свой съперник в собствената им половина. Сега отново нерви на терена. Претенциите са от страна на Черноморец. Да споменем, не сме казали, че съди са, както ти каза, международните рефери Иван Ленчев и Иван Илиев, делегат Борко Борисов. Много спокойно започна този двубой, като че в края на първата част и в началото на втората виждаме, че произнервени от това, че изостават в резултата играчите и щама на Черно море, да показват сериозно свои претенции. Аз мисля, че думата не е напрежение и заряд, по-скоро е така повишаване малко на точно напрежението в срещата, което няма да е лошо. Нека да има ситуации, в които да се вдигне и тонуса на играчите. Но определено отбора на Черно море е така като че ли бърза и се старае доста повече в тази втора част. Сега отново братя Марев, Цветанов и Петев, ако може така да наречем първата четворка на моряците. Ами да, те започнаха двубоя. Така, според мен е... Тук много красиво бе като замисъл. Центриране на Бойчо Марев, с глава Петя свали към Цветанов, но в последния момент бранител на Варна се успя да изчисти. Ето виждаме сега нова топка, може пък с нея да имат повече късмет. 3 минути и 30 секунди от началото на това второ полувреме. Все още Варна Сити води с 1-0 на Черно море. Тук по-скоро удара на Бойчо Марев се оказа подаване към Цветанов. Добре бе затворил гол. Да, и нова възможност пред отбора на Черно море, която не е реализирана. Много са далеч според мен играчите на Варна Сити и са обречени. Ето да. Обречени са на това лесно да губят топката. Това е една типична ситуация, когато отбора няма достатъчен наброй идеи как да изнесе топката в предно поле, получава преса срещу себе си и много бързо губи кълбото. Но пък много е населено в половината, ви казвам, на Варна Сити. Трудно се стига до... Да, практикуват защита в 10-я метър, не излизат напред. И даже техният треньор Димитър Кръсев точно това в момента извика на състезателя с номер 5 да се дръпне в задни позиции и да чакат на една втора, както се казва на футзален език, защита. Що ми носи успех? Да, в случая държат резултата в тяхна полза. Значи много време, още 15 минути е повече. Доста дълго време се задържаха. Марио и Цветанов и Петър. Да, предстои смяна. Виждам, че следващи четирима, които са избрани от щаба на Черно море, са готови да влязат на игрището. Трудна без заобладяване този бак на Димитър Петев. Опита удар. И отново същата схема. Бойчо Марев остава с новите трима. Не, той също ще напусне игрището. Просто в момента нямаше удобна ситуация да се случи. 31-и Владимир Магерски, 69 Кузов и с номер 22-и Алексей Степанов. Имаше задържане, сега добър авантаж и доста груб фаул на Кузов. Жълт картон. Отново чуваме така едно от пожеланията на Бойко Косев. Според него е трябвало да има червен картон, но това е негово мнение. Интересен спонсор. Крас, ме много би казали, съдите бяха много близко до ситуацията, така че надявам се.
В ситуацията главният рефер в случая Трея Ненчев първо дари авантаж за нарушението, което бе извършено от номер 69. Абсолютно правилно, след което отцели нарушение и акумулира и двете нарушения в сметката на Черноморе. Претенциите от страна на Варна Сити в случая са, че състезателя с номер 69 от отбора на Черноморе трябва да бъде санкциониран и за двете нарушения с жълт картон. Аз от жестовете на главния рефер. Тъй като първото нарушение беше умишлено задържане на състезател с ръце, на практика е жълт картон. Въпросът е дали второто нарушение заслужава да получи. Сега много интересна ситуация. Цветомир Димитров с ръка задържа, мисля, че съперника с Алексей Степанов. Защо? Дигна се адреналина тук в зала Владислав. 6-та минута от началото на второто полувреме. Накъса се играта отново. Със сигурност никой не печели от тези много спирания. По-скоро Варна Сити, като че ли е така печеливши отбор. Има някакво напрежение, което лично за мен е малко странно и абсолютно излишно. Първо, нарушенията, които се извършват, не са чак толкова груби, но от друга страна, честно казано, и този, и предния фал са напълно излишни. И са в ситуации, в които нито нещо опасно може да се случи. Не знае, наистина, може би голямото желание на двата отбора да стигнат до победата в срещата, като че ли започва така малко да им пречи на трезвото мислене и нормалните изяви. Сега не се разбраха тук. Козов дава воля на гнева си. Като виждаме, че Варна Сити наистина не бързат и няма и за къде. 14 минути точно до края на двобоя. Варна Сити продължава да бори с 1-0 на Черноморе след попадението на Василия в 9-та минута. Сега доста рискована играта на Ленков. Нарушение срещу него. Двамата най-мощни играчи, би казал, Василия и Ленков в единоборство. Се успокоят. Но пък хубаво да отбележим още веднъж за зрителите присъствието на толкова сериозни личности в ложата на зала Владислав. Просто това нещо наистина както едно украшение на отбора. Точно така, сега проследяваме тази атака отново. Тя бе побутнат, бих казал, в гръб от Василев. Магерски не последва сигнал. Продължава атаката на Черноморе. Със сигурност ще се затяга обръча, поне според мен, следващите минути. Любимия на всички коментатори израз за измерване на количество и стойност в спорта, така наречената една идея. С една идея отбора на... С една идея старши треньора на Варна Сити Димитър Къстев. Тък му тръгнах да казвам, че е по-спокоен, но в момента ме абсолютно ти ме опроверга. И тъй като... И той тръгна към и той отново така... с силно присъствие около съдийската маса. Много неща най-вероятно има да каже специалист като Борис Борисов на двамата серии от среща. Това ще им го кажа след края на мача. Сега обаче да проследим тази атака на Черноморе поредна. Тук много бурно реагираха вече от Варна Сити. Отново би казал спорна ситуация, но нарушение в полза на Черноморе. Сега да видим с какво ще ни изненадат. Влезе Димитър Цветанов, предполагам нещо.
възможност. Сега за контратака на Варна Сити. Алисмет Хаджиев се е разтегна тук. Нека да отбележим, че отбора на Варна Сити вече натрупа 5 лични нарушения и всяко следващо ще бъде дълга доспа. Е, този път със сигурност ще наблюдаваме, тъй като има още 12 минути до края. Не съм готов да се обзаложа на такъв тип блок. Вероятността е изключително голяма, но чак със сигурност. Аз съм убеден. Имам усещане. Сега пълна смяна в Черно море. Много се завръща така наречената титулярна четворка. Братя Мареви, Петев и капитана Цветанов. За Варна Сити с номер 3 Пламен Василев, по-рядко виждан в игра. Но много съсредоточени са играчите на Варна Сити. Сега възможност и много добро излизане отново. Затваряне на гола на Илян Илиев. Абсолютно перфектен е във всички изяви Илян. Наистина страхотно стои в рамката на вратата. Извън нея, като поведение на вратарския пост, наистина просто само адмирации. За това момче, което се занимава така от не повече от 4 години с футбол. Много ми се иска да виждам повече хора като него в залата. Ние при малко говорихме за Бойчо и Боги, за това, че се играе в чужбина, за Митко Петев, за всички по-опитни играчи. Нека наистина по-голям брой играчи така се запалят и дойдат в залата и да опитат и да наистина да бъдат достатъчно упорити да продължат да се занимават с футзал, тъй като това е сложна игра. Често го досравняват с мини футбола, но нещата са много, много, много далечни една от друга. И за съжаление не идва и достойна смяна, както и в много други спортове. Доста от опитните играчи виждаме са на терена. Много опитни. Ще ми позволиш така само да те опровергая за малко. Вчера България спечели двубой срещу младежката гарнитура на Полша. Също Полша 3-0, това е светъл лъч. Днес отборът на България U19 след втората си победа срещу Армения отново с 3-0, както и при няколко дни. На практика се класира за следващия кръг, нещо, което не се е случвало отдавна в българския футбол. Имах преди футзал. Да. Извинявай. Няма да правим, разбира се, паралели с плажния футбол, тъй като ще засегнем отново една болна тема. Сега по-прострелено бих казал, центрирали удар на Боги Марев, но в крайна сметка а времето тече 11 минути. Има много време. Изнервени им се виждат играчите на Черно море. Има някакво напрежение, казах го на няколко пъти. Наистина ми е странно при положение, че това за тях е все още втори матч, трети от шампионата, трети кръг. Ние предния път засегнахме тази тема. Отборите ще играят по 4 пъти всеки срещу всеки. Има страшно много матчове до края на редовния сезон. После има и плейофи. Прекалено сме далече от развръзката на шампионата. Но от друга страна пък мисля, че напрежението в спорта е хубаво. Отново индивидуален пробив на Боги Марев, но не последва нищо след това. Въпреки, че днес така екипа е в малко по-камерен, бих казал, състав, мисля, че самото присъствие на топ-оператора на B1B Стойчо Стойчев тук в залата е нещо, което също заслужава да бъде отбелязано. Абсолютно. Няма го твой приятел Александър Кимов, който в момента подгрява жиците за ММА, който каза бил след час, очаквайте 20 часа, даже по-малко от час, и своя файнал конфликт от Перник, зала Борис Гюдеров. Твоите приятели. Мисля, че само като кажеш, че ще има включено Перник, всички останали анонси нямат чак такава тежест. Но не знам защо само Сашо визираш за мой приятел. Според мен аз лично чувствам всеки един от вашия така изключително професионален екип за хора, които, пак казвам, помагат. Изпълнителният директор на телевизията, господин Ерик Карлтън, така човек, който много сериозно протяга ръка към българския спорт в твое лице и всички останали в телевизията. Но да се върнем на срещата, тъй като развръзката предстои последни 10 минути от двубоя. Малко се поуспокоиха страстите. Има така някакво леко така бих казал затишие, но според мен ще е пред буря.
знам дали ще издържат физически играчите на Варна Сити. Казахме много късари за едно спомети, което ще се окаже и решаващо може би последните минути. Голяма преса, са доста високо. Сега отново искат нарушения. Постоянно диалози там. Но никой няма не печели от различно напрежение. Темата с издържливостта, можем да похвалим отбора на Варна Сити към този момент. Под никаква форма не се лечи това, че разполагат с по-къса резервна скамейка от своя противник. Явно подготовката им така върви на достатъчно добро ниво и момчетата, които влизат и излизат от отбора на Варна Сити, издържат на темпото на Черно море, което се налага, то не е така, въобще не е бавно. Много поредният дълъг пас на Илиян Илиев, но... Много добър, хубав пас от страна на Илиян Илиев и спечелиха буквално целият терен с едно подаване. Топката случайно мина, бих казал, през куп от играчи, внимаваше Каджиев. Сега рискована игра на Илиян Илиев. Успя с тяло да е. Има тайм-аут за Варна Сити в най-скоро време. Значително повече време се задържат на игрището състезателите, които в момента виждаме за Черно море. Братя Мареви, Митко и Митко Петев и Митко Цветанов. Тайм-аутът е факт. Трябваше топката да мине в притежание на Варна Сити, за да бъде реализиран. Това се случи с аута. Но определено така те може би като доста по-опитни в селекцията на Черно море. На тях ще се разчита да се стигне до изравнително попадение. Така виждам, че по-спокойна установката в лагера на Варна Сити, докато Черно море също си казват право куме в очи, явно истината. Тя е някъде посредата. И в двата отбора се вижда наистина доста професионално отношение при тези тайм-аути и наставленията, които се дават така на спокоен тон. Няма крясти и викови. И двата щаба наистина много заслужават само похвали за начина, по който се отнасят. Виждам, че са взаимствали нещо от теб. Чертаят се схемите на Сити, на папката на Димитър Кръстев сега. Девет минути до края на двобоя от третия кръг на Национална лига футзал. Варна Сити води с 1-0 на Черно море. Така че интересен резултат. Още веднъж е момента да припомня, че утре неделя от 16:30 отново в тази зала Черно море ще приеме Черно море мания, както каза Симеон Христов, в сблъсъка на моряците. Които обаче в момента сега мислят как да направят обрат срещу Варна Сити. Има достатъчно време. Аз мисля, че първенството тази година ще бъде страшно интересно. Това, което видях, без да съм гледал на живо отбора на Русе, мисля, че и шесте отбора имат своите достоинства, колкото и клиширано да звучи това. И наистина ни очакват много срещи, много интересни срещи. Точно в тази връзка използвам вашия ефир да призова така повече хора да идват на тези мачове, които са в трите зали в страната. Тук в зала Велислав, в София мисля, че се играе в залата на Национална спортна академия Хамбалната и в арена Русе. Така че наистина нека повече хора да дойдат. Момчетата го заслужават. Отбелязвам един много силен шут на номер 31. Владимир Магерски, да, и много хубаво отиграване направи Владимир Магерски. Цялата атака премина по така еталон, бих казал. Но отново Илиян Илиев, не пробиваем. Много стабилен. Се разминаха.
Един от ключовите играчи, който по принцип сме свикнали да бележи много голове, Никола Василев, влезе за много малко през първата част, а сега изобщо не го виждаме на пейката на отбора на Черно море. Не знае дали се дължи на контузия, дано при него всичко да е наред, тъй като той наистина е от играчите, които такава в годините са се доказали. Да, както и Даниел Димов, който явно има сериозна травма. Да, Даниел Димов е на скамейката. Него, че загребаше старателно. Ами, не можем да гадаем. Със сигурност има някакъв проблем. Едва ли, особено пък, че срещата не се развива толкова благоприятно за тях, едва ли, ако е здрав, нямаше да влезе да помогне на съотборниците. Минути и 30 секунди до края на срещата. Надявам се да видим поне още едно игра. Сега си го изпълни на въздуха и това е Иванов със силния ляв крак. Над вратата на Исмет Хаджиев. Да внимават много играчи на Варна Сити при тези единоборства, тъй като имат пет натрупани нарушения. Аз преди 6 минути бях твърдо убеден, че ще гледаме дълго дуспа. Сега по-намалява чанството, но все още са големи. Ако има дълга дуспа, ще бъде първия блок между нас двамата, който всъщност си печелил. Аз друг не помня да сме. Не играй с особене козовки. Много перспективен пас за Мангерски, нямаше да стигне. Виждам, че наистина не бързат играчите на Варна Сити. Да, използват този прием, тъй като няма залата в Владислав е така. Няма и реклами около игрището, прекалено много пространство има, няма и деца, които да връщат топките и на практика позволява този тип стратегия, когато искаш да бавиш времето, да я прилагаш. Отлично изпълнение и в тази 33-та минута резултатът е изравнен и то някой да е, както казвате, Култове, Николай Ненков спря кур касата и заравнява резултата. Когато другите не могат, се появява касата и нещата се случват. И сега мисля, че вече наистина много интересни минути не очаква да играе. Беше въпрос на време. Ако трябва да бъдем абсолютно обективни, отбора на Черно море категорично през втората част надиграва съперника си, докато през първата Варна Сити организираха така няколко опасни контратаки. През втората част нямат нито една ситуация пред Исмет Хаджиев и напълно логично отбора на Черно море стига до попадение. Те се все повече така умората тежи, все повече стоят прибрани в собствената половина, все по-дълбоко към Илиян Илиев се прибират и в случая добре организираната атака от страна на Черно море дали резултат. Сега на Павлин Кузов и тази 34-та минута резултата вече става 2-1 за Черно море. Пълен обрат за около минута. Да, около минута е нещо. Отбора на Черно море стигна до пълен обрат, но според мен умората наистина страшно много вече тежи в отбора на Варна Сити.
те използваха и правото си на тайм-аут, така че нямат и опция да успокоят играта с техническо прекъсване. Трудничко ще им е много да се върнат обратно, казано на жаргон, в матча с попадение или две. Да, не ми се скори малко ранен този тайм-аут, но Интер Кристиев най-добре си. Едва ли ние сме хората, особено пак аз да коментирам наставници от нивото на Димитър Кръстев. Сега може би малко по-освободени вече играчите на Черноморие ще покажат как повече от потенциала си, докато пък Варна Сити мисля, че колкото и да са на ръба на физическите сили, ще търсят поне изравняване. Да внимавате за нарушенията, като казахме 5 и висък. За така наречената бълга диспо. Няма нарушение, спряна играта, тъй като играчът с номер, не виждам от тук, 69, просто извика и съдиите бяха длъжни да спрат играта, тъй като не се знае дали не се е случило нещо. Виждам сега пред тази смяна капитанът Слав Димитров направо изцеден, бих казал. Да, Десо хвърля много усилия в срещата. Той беше в основата и на гол, ако се сещаш. Наистина много усилия, но отбора на Варна Сити основно 6 човека се въртят. Пламен Иванов е играчът с номер 3, мисля, че или Василев. Да, Пламен Василев влиза много по-рядко на игрището. Но наистина е много трудно. Много е трудно да изрежеш на темпото на подготвени и качествени играчи, като тези, които са в редиците на Черно море. Да, 5 минути. Последният серийски сигнал. 2-1 за Черно море срещу Варна Сити, след като успяха да обърнат резултата, бувайки с 0-1. Виждам, че продължава закачката между Дмитра Кръстев и Боби Марев. Е словесна, разбира се. Ами аз лично не чувам от тук точно какво се случва. Не знае. Те са приятели, така че вероятно е някаква наистина по-скоро закачка от гледна точка на подхвърляне. Едва ли има някаква сериозност в комуникацията им. Може би тази минута и половина, в която получиха този времеви интервал, в която получиха двата гола, както обичат да казват някои твои колеги, ще им изде главата на Варна Сити. Въпреки че е много рано, 4 минути и половина преди края на среща, страшно много време. Но виждам, че са доста изморени вече, почти всички играчи на Варна Сити. Ами тази къса скамейка, няма как да е друго вече. А това е една стандартно заучена ситуация. В случая в изпълнение на братя Мари, Митко Петев освобождава целия диагонал и подаването трябва да мине в предно поле с достатъчно остра топка и бързо преминаване в случая на Бойчо Мари. И ако беше стигнала до него, трябваше да последва пас на задна града на Димитър Цитон. Отвориха се малко, както ти обичай да използваш този образ играчите на Варна Сити. Мисля, че доста е така поистина на вратата и сметка Джиев, няма да река него. 80% от времето се играе в полето на Варна Сити. Нямаш как да не паднат поне тези един или два гола. Виждам, че Димитър Кръстев най-вероятно ще предприеме пускането на своя капитан Десислав Димитров на мястото на Яни Лиев и ще се опитат да разиграят с полеви състезател в предно поле.
Ето го момента. Направим. Въпросът е, че според мен не трябва състезателят, който е в случая вратар, да бъде на върха на нападението. Отдавна не се практикува такъв тип разиграване, тъй като ако бъде натиснат и няма да може да играе в собствената си половина. Може би опитни играчи, от каквито са тези на Черно море, ще се възползват от тази ситуация и ще излязат по-нависоко да бият. Да, наистина. Ще има прекъсване. Да, и играчът с номер 5 Николай Иванов трябва да влезе от дясното крило, тъй като е с ляв крак. Ето точно това, за което казах. Когато се натисне играча, в случая вратар, той няма право да играе в... Сега в случая има право. Има или няма? Има право, тъй като има тъч. Имаше тъч, има право да играе. Сега доста нервия на терена. Спорват и двата отбора. В случая... Имаше или нямаше право да играе с топката Десо Димитров. Видим, че Семен Христов се консултира с друг от реферите. Да, тъй като... Късването, което взеха от отбора на Черно море. 2 минути и 45 секунди до края на тази среща. Първа от третия кръг на Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Отборът на Варна Сити повери в 9-та минута с гол на Василев, но с Черно море в средата на второто по време, в 33-та и 34-та, само за минута успяха да стигнат до пълен обрат след попаданията на Ненков в 33-та и следващата на Кузов. Така че много интересни последни секунди не очакват на този двубой. Още веднъж повтарям, в неделна ден от 16.30 отново пряко в нашия ефир Черно море срещу Черно море Мания. Край на това прекъсване. Очакваме сега с горещи новини Семен Христов след реферската консултация. Аз не видях, тъй като смятам, че по правилник, след като е играл в предно поле, няма право да играе в задно с нея. Оказа се, че Калян Кирилов, който е около нас в ложата, в случая Дислав Димитров е играл веднъж в предно поле стопката. Това ми обягна, ако трябва да бъда честен. При това положение той няма право да играе в собствената си половина. Това е цялата дилема, така че много точно и правилно решение на Илиян Илиев в случая. Да, въпреки протестите на Варна Сити, правилно обсъждане. Аз смятам, че по-скоро не са били протести, ами предполагам, че са карали на Дислав Димитров за това му решение. И то е точно това, което говори, че не може той да бъде на върха на разиграването. Той трябва да бъде отстрани. Даже често се случва вратарите да влизат и в аут линията. Отдавна, казвам, не се практикува човекът на върха от петицата в предно поле да бъде вратаря в случая. Плод на емоции, може би. Ами, според мен грешка е това на състава на Варна Сити, но не знаят. Те се знаят най-добре. Минута и половина до края на срещата. Така продължително задържа топката. Това е удар на номер 9-ти Айдън Ариф. Много неточен. Нека да отбележим, че остават 25 минути до култовото включване от Перник. Така че тези минута и 36 няма да бъдат толкова напрегнати, колкото самото чакане до това да се включи телевизия B1 B от Перник. Мисля, че продължава да си играеш с Винкела, така да се опасно, но... Да завършим темата Перник днес така, в една от социалните мрежи. Видях муха, която се е забила в преден прозорец на автомобил и въпросът беше дали стъклото е китайско или мухата от Перник. Да, аз ще посъветвам скоро да избягваш дестинацията. Пък сега да видим, да, добре се справиха. Дали ще рискуват още веднъж Варна Сити в последната минута? Готови са да влезе Десислав, но Черно море е прекалено високо
пресират и много трудно да стане смяната в момента. Тя не че не е възможна, но едва ли играчите на Варнасити ще предприемат този риск. Точно обратното, сега 3 на 1. Превес, 3 на 1 възможност за още един гол. Градата помага на Илиян Илиев. Четвърта града отбелязваме за Черно море. Ако наистина бяха влезли всичките или поне половината, мисля, че доста по-убедително ще да бъде разликата в момента, но мисля, че и 2 на 1, така втора очертава се трудна победа за Черно море от началото на шампионата. Умеят да разиграват. Ако така завърши срещата, мисля, че няма да е незаслужен успех, но пък от друга страна отбора на Варнасити заслужава изключително много адмирации и похвали за цялостното си поведение, тъй като бяха с прекалено малко хора на... Отново така неуспешно включване ми. Така поне сме към край и аз ще слизам към зоната на терена за интервюта с двамата треньори. С оглед на показаното до момента, реален е резултатът според теб? Нали знаеш, че едва ли ще се ангажирам с такива оценки, тъй като двобой, който ще завърши най-вероятно пред само един гол разлика в полза на един от двата отбора, и двата отбора ще имат еднакво големи претенции за победата. Но да кажем, че отбора на Черно море използва малко по-добре възможностите и ще стигне до успеха в срещата, ако не се случи някакво чудо в последните 6 секунди. Аз искам да благодаря Симеон Христов, не разбрах дали да го очакваме утре отново на дербито на моряците. Ще се постарая да присъствам и благодаря за поканата. И в този момент чуваме последния серийски сигнал. Трудна, драматична победа за Черно море срещу състава на Варна Сити. 2 на 1. След малко ще се опитам да ви направя съпричастни смението на двамата треньори, Димитър Кръстев и Свилен Иванов. Виждам, че до мен е наставника на Варна Сити Димитър Кръстев. Господин Кръстев, поведахте 1-0, така драматичен двобой. Доста нервиска бихте. Все пак, едва ли сте доволен от резултата? Не, може да гледа, че съм бил нервен, но не е така. Но това го има част от играта. От играта доволен? Абсолютно, да. Моите момчета представиха достойно. Мисля, че всеки матч израстваме и ще се получат по-хубави неща и по-хубави. Просто сме нов отбор. И нормално е по принцип да правим елементарни грешки и противниците на казват това. Опитният отбор на МАК естествено се възползваха от нашите грешки, което съответно доведе до тяхна победа. Късата резервна скамейка, така попречи ли ви да разгърнете, да имате повече вариативност? Ами не. По принцип това са хората. При нас не са професионалисти. Не можем никой да задължаваме да идва на всеки матч. Има хора, които са създали, но има и контузии, които играха с контузии. Въпреки всичко се оставихме на ниво. Благодаря на Димитър Кръстев. Сега чакам тук Богимир да се присъедини към мен. Един от най-опитните играчи. Господин Марев, 2 на 1, 0 на 1 губихте. Интересен матч. Да, получи се интересен матч. Поздравявам противника. Представяха се добре, но ние ги натиграхме по всеки един параграф. Ударихме 4-5 гради, ако не се лъжа. Държахме топката през цялото време. Гола беше на косъм да падне. Нямахме късмет да поведем 1-0, но това са добрите отбори. Някой път, когато не ти иска, не можеш да си отбележиш положението, мобилизираш се и обръщаш резултата. Както знаете, футзала е една от много интересни игри. Видяхте как веднага два гола вкарахме бързи. Решихме си мача. После се прибрахме така леко отзад да запазим предината си и да спечелим този мач, защото важни са 3 точки. Втора трудна победа, но победа. Наистина, трудни победи, но пък са по-сладки. Когато накрая се броят точките, никой няма да си спомни трудните победи. Помнят са точките и кой е първи. Така и утре предстои матч с Черно море Мания. Ще успеете ли се възстановите? Да, ние сме подготвени добре. Ще дойдем, имаме възстановителен процес сега след тренировката, след матча, извинявам се. И утре сме на ниво, за да
покажем пак хубава игра. Благодаря на Боги Маре. Това беше всичко тук в зала Владислав на комплект Черноморе. Отборът на Черноморе победи с 2 на 1 Варна Сити. А ние се разделяме за кратко. Не пропускайте отново тук в зала Владислав. Утре от 16:30 Черноморе срещу Черноморе Мания.